Вие направи чек, дали отдавна. Да, може. Да, на следващото приложите тук навътре. Ще ги завъртаме от тях. Сега натискаме тук на старт, така ли? Не, чакайте. А що дали пилма? Мадама, да влизате тук. На нулева. Чакайте. Не, там, Тани. Ани, ела пак да се... Не, тук. Ама просто не начитате старта. На старта първо ще изчакаш, за да може да се свършим. Вчера нашата да го получим. Ама те са правили Ето сега почва. Айде, давай. Чакай. Така, давай. Айде, взимай си картинка. Тръгваме. Айде, давай. Яни. Служи компаса и вижда къде се обърни. Беби, тя да те води по лентичките, че остави напред, не бягай пред нея. Райна води. Ле! Секунда. Фотографа сигурно е влязъл. Ето. Аз вчера ги Бери ти фотоапарата. Айде, успех. Мерси. Тя пък им стана горещо. Това да никога няма. Да. Надявам се да утре сутринта да покажа. Ще има ли? Те до 238 как ще продължават. Това не е вярно. Не е ли вярно? Лаготът ли? До 26. 26. Още се 2 години. Да. Ай. Тези два теца са. Те повечето тецовете са. Да, не. Тези две, защото те не са в този микс изобщо. Те не се знае какво ще се стоят на самия тец. Той сега не работи. Затова те държат хлеб глас, пък ние държим магистралата. Айде, Иване, ще тръгваш. Айде. Давай, Гого, 40.
си четвърта ли си? Да, май. Виж ли още? Мамо, аз мисля, че 14. Ти коя минута си, Макси? 35. Добре, Бобо сега и 4 дела. Много атрактивно. Да. Макси ти рано. Не бърза ли кул? Връзки. Айде, Марко, успех. Айде, успех, Марко. Вики сега 10, нали? Някакво други героите. Не може да бъде. Не си ти хвана цялото си на че герой има Пинокио. И Пинокио, и Питър Пан. Давай, пробвай пак. Защо не? Пред тебе. Айде, Яница си. Айде. Карта. Айде. Ето, айде тук да снимеш. Айде, Яни, с мама. Айде, успех. Много ясно, ние винаги успешно минаваме.
Нали да боли се? Успех? Ще ви направя снимка. Вие познавате Магари? Браво на вас! Леле. Не, няма да има. Красотачка. Как се да взимаме? Аз? Ще не е това. Лео, айде. За кучета няма кучета да нищо. Ами камера и чамарка. Кучета няма. Той е било безобидно. Тук е безобидни, аз не съм Един камен кучето да тапара. Почерка. Значи към втората. Айде, мамо, Айде, Мишенька. Чакай, бързо. Няма да се Казах, освирявай на всяка си. тя като тръгвате какво? Еми, после що слаба? Не тръгва достатъчно енергично, тай? Еми да. Ма пък на финала, знаеш, да спречи удари. Само сега ще видите как бързо ще свърши. Сега след малко се връща. Айде. Айде, Ники! Айде, мамо, силата да бъде с тебе, да намериш всичко общи. Ласка, като младеж. Сега ще да чакай малко. Нека силата бъде с теб. Малко прозвуча като Дарк Вейдер. Да. Като Дарк Вейдер. Айде, Ники! Айде, успех. Аз изобщо даже и не бърза.
Аз и да дойда, тук трябва да ходя да взема това. Така сте ги разменили 55 и 65. Сега ще ги оправим. Късно е вече. Се коментирахме. 45 свършиха. Видяхте грешката. 45 свършиха. Ама да виж сега 45 има и с някой друг. Да. Така че служи някой друга карта. Които са в групата им. Тук от описанията виж там си. Да, тия ги пише, кои са, ма има ли 45 още? Дет да бягат. Че има. Ани, изпитате 45 годишни, има ли още? Мъже. Аз съм на 50. Добре, наборе. Не, няма. Добре. Няма ли да чистиш? Така е, голяма работа. Раздвижване. За здраве. С мъже 18 са Радовче. Ако някой изяви желание, ще премести. Вие може да тръгнете по всяко време, ама които ви изчакайте си. Хайде бързо! Хайде бързо! Още една минутка. Има ли точка, дет да ни е на гъсто? Няма. Има ли шапки, внимавайте. Чухте ли? Покрай пътя има удобно. Градени шапки, внимавайте. И няма да бързаме толкова. Аз особено. Не са пане. Няма защо. Къде е било тази чешма? Тук не е на стола. Тук ли е стола? Тук ли е? Така чешма има. Но тя картата май е до там. Не знам дали ще мине. Ама каква е тази чешма? Кръстова чешма. Минерална чешма. Еми с някакви, нали? Тя е на ниско сравнение. Лечебни, да, тя е тук. Тук ще... Може да тръгваме? Да? Аз не давам разрешение. Да, не! Не! Аз съм съгласна. Айде! Айде! Дойде времето. Браво! Ами да, има път. Следната ти гледка. Ако бягаш. Тика гледа, се качат нагоре. Тика гледа, се качат нагоре. Сме се починали, ние го избягахме вече един път. Да. А да преди 5 минути, 6 минути го замахна. Бегаш, айде. Айде, натискай. Айде, тръгвай. Стреля са!
Мъже 14. Радо, е това момче, трябва да вземе мъже 14 карта. Добре, ето. Задължително. Що? Защото ще раздел за мъже 12. Дали, А той не знае, че трябва да вземе за 14. Това са успех. Радост, как ти изглежда? Добре, хупна нагоре и ще се умори. Той каза там по шосето. И хубаво, ама е нагоре нещо. По шосето. И аз към къде отиваш? Може би Радост. Възможно. Айде, да. Айде, слънце. Елена отгоре ги привиква. Давай, давай, давай. Ей, тук е. Прям? Да. Нека да се тук е то стръмно нагоре. Аз за той казах, че му Е, тук спря на по шосето му е стръмно. гората. Не бе. Сега ще видим на къде ще зави. Аз завикам града. Чак не мога да Другия баир ще отиде. Най-вероятно. За да не го заподозрат, че от тук от най-близкото ще отиде на по-далече. Još na točka kao si igraš? Я пак подаря наоколо. Радина Георгиева. Няма го. Ей, голямка пожаля. Емине Хлапова. Може там по шосето да е завил. Там отива. Ей, тук е. А нагоре по пътечка. Но манинкичко, тук се върти. Слиза сега. Хубаво. Айде, тук проверяй и влезай в втората клетка да дава. Какво напреди? Ей, тук се. Open long ли си? Еми, не е Славкова. Да. Добре. Ако е писана за опана, бяга опан. Нема бягай си опан. Опан долу. Да, бягай си опан, да. Здрасти. Добре, ти как си? Много добре. Бягай си на опан.
И накрая пък не стана. Не, са на селото. Какво списано? Ще се продължи психически. Аз не съм бил по-подготвен. Как върви младежкия живот? Много яко. Много макет. По-младежки. Много макет. Колко предмети ми отпаднаха тази година на промо се отпаднаха. Съгласна съм, няма да ни дадат награди. С Пинокио, с Питер Пан, с Подарака в чизми И там последното е. А, има ли? Значи бягаме ние. Кой е системата? Аз ще правя. Тут дълъг взем личен. Личен си беше, но не била в... Не била в Open Door. И аз мисля, че при тебе. Е, там. Имаше 65. Компенсация от вчера. Няма така. Айде от Бейко! Давай, браво! Нещо на мен ме стана жечко. И вчера какъв си брат нагоре. Майко. Обрули ли ва? Обрулена. Тук в града, да, 30 градуса там ти казва, седим с приятелите. Ти на гора на Карамбила, като бяхме на състезанието. Нали не беше хладничко, аз деца не горещо. А, да, ти дето после се оказа, че Да. нещо се Ужас! пострадала. Оф! Оф! Много зле беше положението. Цяла нощ. Голям рожден ден стана. Да. Открих го и в 2 часа го закрих, като се бях запрясала. Чист температури. Вите, работи ли така отдалече на студия? Трябва да работи. Да. Майка ме финишира преди теб.
Няма да бъде. Давай, Дени! Обратно сте. Не. За мъже 45 имаме една карта. Не, За мъже 18 има, да. Значи за мъже 45 една карта. Опа! Мъже 18, мъже 45 една карта. Аз ще взема от мъже 18. Избора е твой. Да, може и там. Пускам Раде напред. Още на точка как ще видите такава шаха. Какво каза? Шахи има оградени, внимавайте. Ще са по 3 метра. Кажеш ми, внимавайте, значи ще ме изкарват от там. Пусти Ради, ви кажа. Да. То ни то, като сме двамата, толкова внимаваме жена. Тото е горе-долу като много... Там не вид да шахта, но няма да не вид. Така точка мога да кажа. Колко за мъже 18? На колко ти изглеждам? Не му скършвай сега на човека ентусиазма. То днеска удължения спринт е днеска или не специалното спринт? Кое? Значи за вчера си бягаше в Open, днес на София прати в Магда бяга в Open, като тя ще трябва да бяга от 14. Ама тя бяга в Open, има я от 2 минути. В Open е Достатъчно няма в Open. Имаше я в Open на тук на този став. Нямам представа, там няма. И има заявка там за 14 месеца. Това е финалата. Това е финалата. Нямам представа, вижте. С отборника? Ей, Илчевски! Ке паса, амиго?
паса. Горе на хокейка. И сега като дойде дочето. Добре, че беше бат колче да ми купи тия куки. Той коли си беше дал, да не си Те ще се оправят, не са малки. Да.